Добър ден, момичета. Съжалявам за това, което ви се е случило, но ще разкажете ли какво преживяхте преди около час? Голям шок и ужас. Много лошо. Видях само една кола как връхлите отгоре ни и тръгнах да се мисча и... Така трябва да се изместиш, да излезете и да избягате, защото колата... Ми, то нямаше как да избягаме, защото те бюрата са пред нас, където работим. И просто отидах отгоре. Да, аз като цяло не разбрах какво се е случвало. Всичко това за част от секундата? За част от секундата се случи, да. Оплахата е голяма. Да. Някакви наранявания има ли по вас? Не, само като порязна такова. Леки, дръскочини, да. Имаше ли в това време клиента в офиса на Изим? Имаше клиент, да. Аз просто погледнах наляво да видя каква кола идва и той просто връхлетя, той още не спря. А какво стана с клиента, който е бил при вас? Пострада ли я? Знаем, че няма жената, как успя да избяга, да? За радост. Да, за радост, да, тя не пострада, има само тя лека дръскочина по челото. Просто изкарахме късмети трите. Да, и то голям късмет, да.